So we would love to hear from some of you how you're going to multiply the material. С удоволствие ще чуя някой от вас, който иска да каже как ще умножи този материал. May I have a brave volunteer Някой смелчага доброволец to come and stand here? да застане и там. You haven't got to say lots, Няма нужда да казва много, but just come and share how you're going to use what you've got. но да дойде и да сподели как ще използва материала. Who's coming first? Кой идва първи? Саша, ти щеш да дойдеш или просто стана да си се разхождаш? Не, само ще да го кажа. Але мога да е просто. Не беше ли друг въпрос за тези 90 дни да си направиш да си поставиш две цели за изпълнение? И то е същото. Да си почнеш плана, как в рамките примерно на следващите 90 дни ще работиш за умножаване на материала. Айде, ставай. Great. Round of applause. Ще чиха малко. You can stay. Където искаш там, ако искаш там, ако искаш там. Very brave. Здравейте всички. Hello to everybody. Всичко това, което чух през тази седмица, част от тези неща, аз ги имах в идея да ги предам, обаче не знаех как. Но сега вече всичко ми е подредено. И преди 2 недели аз започнах да правя поучение всяка сутрин. Вместо служение правя поучение. В смисъл всяка неделя или всяка сутрин? Всяка неделя. 2 Sundays ago we started doing teachings every morning. И ми се налага всяка седмица да се чудя. Какво да говориш? Да, откъде да започна? От основи на вяра. So we made the decision to do teaching, not the sermon time, but the teaching Sunday morning. And I was struggling with coming up with ideas. How do I start? What do I teach? Виждам, че имат нужда тия хора да се молят. Да имат интимно с Бог. Но не знаех как да го предам това. Във вид на проповядане, да, но не и във вид на поучение. И сега, аз реших да продължа моето поучение. Всяка неделя сменявам групата. Имам група в селото ми, в моята църква, с която получавам. И следващата неделя съм с друга група, която е от друго село. Сега аз ще взема целият този материал и мисля, че поне 1/10 до края на годината ще го предам. И след нова година ще продължавам, докато не го предам. That sounds very smart. That sounds very smart. Много умно звучи. Brilliant, thank you. Well done. And what a birthday present. Какъв подарък за рождения ти ден? Maybe one or two others, just very quickly. Един или двама още, ако искате бързичко да споделите. You haven't got to have an elaborate plan. Няма нужда да имате план от край до край как ще се случат нещата. Thank you. Тук си говорихме в групата и споделихме какво можем и как можем да постигнем някои неща. И понеже в някои от църквите имат студенти, т.е. не студенти, а ученици. Ама смисъл ученици като възраст ученици или Да, църквата, членове. Добре. We were talking, the three of us, about our churches. We have some people that are students, high school students. И разбира се, едно от нещата, поне при мен, това, което правя,
който ги получаваме, как да си подредят времето, как да направят един добър план. Защото за да започваш да мултиплицираш други хора, трябва да имаш време, трябва да знаеш как да го направиш. И понеже вече започнах да ги оставя самостоятелно да правят някои неща, нещата, които чухме тук и това, което приехме, и това, което разбрах, е да планираме това време, да ги научим как да го направим. И понеже в нашето разбиране, мултиплициране е да научиш хора, които да научат други хора, пък те да научат други хора. А това става в групи, става може и онлайн, може чрез Zoom, може и със семинар. По всякакъв начин. Така едно от нещата, които трябва да, това, което си говорихме, че трябва да направим, да вземем с всички тези ученици, да седнем и да плануваме как да го направим. Като разбира се, в това плануване призоваваме Святия Дух да ни помогне. А в едно плануване има много неща. Поне ние изброихме 11. И за тези 11 неща, за да се получат или планове, това се изисква предварително поне най-малко 3 месеца. За да имаш това време да се подготвиш, да мислим, да се молим. А не днеска ни реши, утре ще правим семинар. Така е, че в това нещо, в тази организация или в това организиране на този семинар, трябва да се включат повече от хората, които, всички тези, които са в групата и още някои. За да може да се постави ревност в сърцето на другите, които ще помагат, да последват пътя на тези. Когато те си отидат да започват да своя поприще, а тези, които бяха като помощен екип, да заревнуват, те да почват да стават ученици. Искат да стават ученици. Защото когато те видят, че тези ученици правят нещо, запалени са, молят се, четат, организират, ти запалваш и другите. Това си говорихме в групата. Thank you. Well done. Anybody else? Някой друг? Thank you. I'm going to say just 1 minute. That's all. Една минутка имаш. Yeah. Just. This is how I. This is how we want to use it. Come and face that way. Ако искаш елай или пък се обърни да те вижда просто. Добре, благодаря. Така, аз първо искам да кажа колко много Бог ме очудва и как винаги Той е променял плановете ми в служението ми. А сега ме изумява с това, че аз всъщност съм нямала никакви планове. И се радвам, че ми създаде такива нови и аз ще ги използвам не само в църквата, но и навън. Защото винаги разпалва повече и повече в мене и винаги е нещо като бомба избухва просто. Имам чувство, че ако излезе и кажа алелуя, амин и всичко ще се покае. И говоря всичкото това не защото е мой дар. Това е дар от Бога. А аз искам да съм просто един проводник за Него. Нищо повече. Имаме планове
в църквата, а те ще бъдат изненада. Нямаме време повече да споделяме. Много планове се родиха и благодаря на Бог за това. Някой друг? Just stand up where you are and say something. Не е нужно да излизате, ако се притеснявате и там, където сте, може да кажете. Can you see yourself using this? Можете ли да видите себе си и да използвате материала? You will get all the PowerPoints as well. Ще ви дадем и презентациите да ползвате. Ние с Боби ще ви сложим такса. Ще ви даваме срещу определена сума. А Боби, имаме ли план за... Just kidding them. I said, Bobby and I will set a fee so we can sell these things to you. Make a bit of a buck out of There them. we are. There we are. Okay. Well, praise God. Praise God. So we're going to have the last session in 10 minutes. След 10 минути започва последният урок. So just get some air and come back at 12:20. И след Very last. последната точка да ви хване хладния въздух и